Вероятно, хиляди пъти сте чували фразата, че хората стават все по-зависими от машините. Ако излезем обаче от клишето за всепоглъщащите технологии и опрем до чисто прагматичните аспекти от родната действителност, то можем да перифразираме въпроса така: ще се окаже ли спирачка за един предстоящ вод липсата на машини за гласуване? Коментар по темата правим с Ваня Нушева, която е преподавател и политолог от Прозрачност без граници, както и адвокат Петър Славов, бивш народен представител в 43-то Народно събрание и доста активен по темата, свързана с електронно и машинно гласуване. Добро утро! Добро утро! Убеждават ни сега различни представители, хора, които са заемали разни позиции в Централна избирателна комисия и хора, които имат наблюдение точно в тази тематика, че едва ли не е невъзможно в момента България да мине към предсрочни избори, защото по закон във всяка секция с над 300 души трябва да има машина, а машини в България няма, последните такива бяха наети. Тоест нямаме осигурени за, вие ще кажете, и бройката, която трябва. Възможно ли е или не? Има ли кратък отговор на този въпрос? Възможно е, кратък отговор е, че това не е вярно, което ни убеждава тези хора. И следващия логичен въпрос, който трябва да бъде зададен към тях, тъй като, както и вие казахте, това са основно хора, представители на властта. Аз бих ги попитал те една година какво правиха досега. Какво правиха те една година и не осигуриха машините, които можеше да бъдат осигурени в рамките на месец? Не направиха абсолютно нищо за осигуряване на съответния софтуер, изграждане на системата, тестване, сертифициране и така нататък. Но за да отговоря конкретно на вашия въпрос, нормативната уредба, т.е. изборния кодекс в момента е достатъчно ясен. Разписан е начина на провеждане на машинното гласуване. Такова вече се проведе, ако си спомнете, към Евровота с тези нети 3000 машини. Другия въпрос е горе-долу към същите тези хора, защо тогава бяха нети 3000 машини на цена, за която може би можеха да бъдат купени 5000 машини. Така че ето ви няколко индиректни отговора, къде трябва да се търси, нали, проблема. Сега говорим за една сума от около 40 милиона. Такава е поне справката и изчислението на тези, които трябва да бъдат купени. Оправданието на това, което вие казахте, защото ако имаше представител на властта тук по тази тема, но те до момента поне избягват да коментират тази тема, е, че корона кризата и периода на пандемия и на изолация е осуетил и спрял поръчките и целият този процес. Госпожо Нушева, според вас, възможно ли е, трябва ли да има машинно гласуване и какви са изгледите, дори ако говорим за избори, които са редовни през месец март, да имаме машини, защото май дори за тях сме закъсняли. Вижте, избори не могат да се отлагат заради някакви технологични проблеми и препятствия. Затова трябва да сме категорично ясни всички. Така че законът трябва да се изпълнява. Ако има някакви проблеми в законодателството, те трябва да бъдат коригирани. Тук е мястото да отбележа, че промени относно машинното гласуване бяха извършвани преди около година и половина, защото преди това не беше достатъчно адекватно разписано законодателството в тази част. Правилата са променени, така че сега са премахнати онези недоразумения, които изискваха машинно гласуване в секции в чужбина, свързано с логистика, за това как ще бъдат доставени машините, с гласуване в секции на кораби, в болници и така нататък. Няма законодателен проблем относно въвеждане на машинното гласуване. Сега, аз през последните няколко дни чувам различни аргументи, включително и от най-високо политическо ниво, изразени, че трябва да има промени в закона, за да се определи кой, как, кога ще изработва машините. Законите не определят тези неща. Законите определят общата рамка. Само, че трябва да има машини, така, казахме в кои секции. Което означава, че всъщност ние имаме нужда от добра организация по изпълнението на закона и от политическа воля за неговото изпълнение. Това са двата ключови фактора. Можем ли да потънем в някакви такива дребни детайли, да, като това? Защото аз видях, примерно, така суетене около темата, кой точно да ги поръчаме? Дали да бъдат поръчени на името и за сметката на Централна избирателна комисия? Може ли в такива детайли някъде да се загубим? Да, възможно е точно в такива детайли да се загубим, но пак ви казвам, не е законодателен въпрос. Въпросът е организационен и е въпрос на политическа воля да се изпълни закона. А иначе, ако опитаме да видим вече, да навлезем в същина на въпроса, възникват няколко подвъпроса. Първият, разбира се, е юридическия. По какъв начин ще бъде подготвена тръжната документация? Ясно е, че Централната избирателна комисия разполага вече с опит, поне с идентична документация за предишни процедури. Разполага, тя може лесно да бъде направена. Сравнявайки предходни процедури, аз си направих така труда да проверя и при предходни процедури, в рамките на около седмица до
се така, определя срок за подаване на оферти и в рамките на около месец, включително и след съдебно оспорване, е възможно да бъде завършена юридическата част от процедурата. По-скоро техническите, технологичните въпроси възникват тук и те са свързани с това колко време е необходимо за изработване на машините, какъв брой машини е нужно да бъдат изработвани, защото за предходни избори бройката беше 12 000, около 12 000 определена, до 15. Сега вече чувам различни аргументи за 20 000. Пак казвам, не е въпрос на закон, а на решение каква е необходимостта. И разбира се, изработването, доставката на машините, инсталирането на софтуер и одита за това дали коректно работи този софтуер. Така че тези неща са важните, които трябва да бъдат обсъждани и трябва да бъдат решени. Аз също бих ви предложил, ако позволите, да се включа, да не позволяваме да ни губят в детайлите, така да се каже. Защото имаме законодателни промени преди повече от година, направени от същите тези хора в момента, които са в парламента, които самите те записаха, че се гласува по този начин с машинното гласуване, както е записано в момента. Тоест сега същите тези хора да ми излизат година по-късно и да ми казват, ама разбирате ли, много е сложно. Ма ние не знаем машините какви да бъдат. Ма не знаем какво не знаем. Нищо не знаем. Това е абсолютно недопустимо. Това е абсолютно недопустимо. Това означава, че тези хора трябва да си подадат оставката най-малкото, защото не са си свършили работата. Тъй като изборите... Оттам нататък, да, обаче, ако позволите още едно изречение, както вече споменах, 2019 година, избори вече бяха проведени горе-долу по същите правила. Машини бяха осигурени, машините бяха ясни, те се видяха как изглеждат, как функционират, как практически издават контролната разписка, пуска се в допълнителната урна и така нататък. Тоест няма никаква неяснота на практика как да изглежда машината по сега разписаните правила в закона, които пак ви връщам, същите тези хора приеха. Тоест, те трябва да ги изпълнят в момент. И ако в момента чуваме някакви приказки, как разбирате ли сега от типа машинното гласуване било опасно за здравето заради COVID, примерно, е такива някакви. По същата логика много хора казаха, че и банкоматите без опасни. Естествено, как не са забранили още банкоматите, човек би се запитал, нали? Ясно е, че при спазване на правилата за дезинфекция и хигиена няма никакъв проблем. Даже напротив, аз тук бих доразвил тезата, машините, освен че могат да бъдат в полза именно срещу COVID, освен всичките им преимущества по отношение на честния вод, начина на отчитане на преференции, липсата на грешки, недействителни бюлетини и така нататък, те много лесно могат да бъдат допълнени и с гласуването по почтата, и с дистанционното електронно гласуване, за да няма никакви проблеми тогава за здравето на хората. Само че в момента какво имаме? Имаме едни отменени разпоредби в закона по отношение на дистанционното електронно гласуване, които лично аз съм внасил с мои колеги 2016 година и според които 2019 трябваше вече да може да се гласува от компютъра вкъщи. Същите тези хора в парламента в момента ги отмениха. 2018 година на крак им занесохме законопроекта на Демократична България за гласуване по пощата. Отлежава вече 2 години в нечие дълбоко чекмедже там. Абсолютно нищо не е направено. В Европа поне 15 държави има гласуване по пощата. Ето ви идеален начин да не поставяш в риск здравето на хората, но те и там абсолютно нищо не са направили. Имате ли опасения? Сега народните представители излязоха в отпуск в разгара на една криза, която се вихри по улици и площади. Хората протестират. Да. Ще се върнат в началото на септември. Ще се заемат, сигурно ще започнат приоритетно и с бюджета, защото е важно какво се случва и с бюджета за следващата година. Имате ли опасения, че пак няма да бъдат отворени важни теми, които се поставят като искания дори от протестиращите? Господин Славо спомена и електронно гласуване, и гласуване по поща. Трябва ли да се говори за това сега, преди изборите, преди да дойдат пак 1-2 месеца? Сега, за мен възниква една дилема. Доколко е възможно и доколко е необходимо този парламент да извършва промени в изборното законодателство, защото не трябва да забравяме стандартите на Съвета на Европа, на която България е член. Те много ясно определят. 12 месеца преди изборите не трябва да бъдат вършени каквито и да било съществени промени в изборното законодателство, а 6 месеца преди това малко по-незначителни технически детайли. Така че това трябва категорично да бъде спазено от една страна. От друга страна има някои въпроси, които наистина трябва да бъдат решени. Единият кръг от въпроси е свързан с противоепидемичните мерки. И тук ще подчертая следното. Тъй като част от хората ще бъдат в карантина в рамките на този период и тъй като комуникацията между политиците и избирателите е възможно да бъде опосредствана основно чрез медиите, са необходими две неща.
дистанционно гласуване, в случая по пощата, е може би най-безопасният вариант, тъй като ние нямаме платформа за безопасно и сигурно електронно гласуване. За съжаление, това е така. И другото, разширен безплатен достъп до обществените медии задължително, потенциално и до частните търговски медии във връзка с предизборната кампания. Защо? Защото провеждането на срещи с голям кръг от избиратели не е допустимо в някои от случаите или не е желателно. Това са важни въпроси, които трябва да бъдат решени. Ще ми позволите обаче да подчертая още други важни детайли. Прозрачност без граници няколко пъти от 2011 година насам представя едни аргументирани, систематизирани предложения за промяна в изборното законодателство и те се изразяват следното. На първо място, въвеждане на регионални преброителни центрове като инструмент за намаляване на въздействието на купения и контролирания вод и за грешки и неволни и съзнателни манипулации при преброяване на бюлетините. Тук е възможно този модел да бъде приложен добре, включително и с оптични скенери, което е една различна технология за преброяване. Тя би могла да спести много повече финансови ресурси, но това е една наистина голяма и така важна тема, която се съмнявам, че може да бъде решена в този момент. Избирателен регистър. Другата важна тема, защото ние актуализиран не можем такъв. Да имаме самостоятелен, създаден единствено за целите на изборния процес, по настоящ адрес. Ние не можем да имаме каквито и да е електронни инструменти за гласуване, прилагани електронни платформи, ако нямаме електронна база данни на избирателите. Затова трябва да сме всички много наясно. И още последно нещо във връзка с COVID, тъй като наистина възниква дискусия, ама ще се заразяват ли хората, пипайки екраните и така нататък. Подобно нещо би могло да се случи, пипайки една и съща обща химикалка или общи изборни книжа. Нека да бъдем разумни и да не създаваме истерия. Съвсем елементарна процедура би могла да бъде приложена и спазена, така както ние влизаме в магазина, спазвайки разстояние между хората от 2 метра. Влиза избирателя, дезинфекцира ръцете си, гласува, отново дезинфекцира ръцете си и на влизане, и на излизане от избирателната секция. Това би било превенция срещу всякакво предаване на вируса, независимо от технологията, дали хартии, химикали или машини ще използваме. Да се опитам, нека да не изпадаме да се опитаме да направим една прогноза. Ако кажем, че има някакви сътресения, някакви турбулентни събития, които попречат така, на естествения ход на нещата, т.е. да се стигне до избори редовни през месец март, в рамките на какъв период България може да организира едни избори? Защото говорихме, това е записано в изборното законодателство, че трябва да има машини такива. Ако кажем, че България няма да има време чисто да поръча, или можем ли пак да преминем към варианта с наемане и колко време ще отнеме това, ако решим пак да наемем машини, което разбирам, ще е скъпо и няма да е много ефикасно. България е хубаво един път да купи машини, за да ги осигури да са трайно при нас, за да можем да разполагаме с тях. Вижте, на първо място, както вече неведнъж призоваваме, може би още от месец май, след края на извънредното положение, трябва да започне да се работи наистина сериозно по въпроса в рамките на Централната власт и Централната избирателна комисия. С чакане и с нищо правене, нещата няма да се получат. Ако нещо трябва по изборния кодекс да се пипа, то трябва да е изключително минимално и да бъде основно в посока въвеждане на гласуването по пощата, за което ви споменах, че цял готов законопроект има, който просто трябва да бъде приет. Оттам нататък всякакви по-сериозни промени да допуснем тези хора да правят по изборния кодекс в момента, означава, и това не го казвам аз, това го казват всяка вечер хората на площада, означава да им позволим те за пореден път да се опитат да откраднат вота на хората, както всеки път има по 500 000 и повече недействителни бюлетини и куп други неща. Тоест основното, което по всичко изглежда, че те имат в момента нагласа и готовност да направят, е за пореден път да отменят машинното гласуване, както са го правили неведнъж до сега. Но този път ми се струва, че сбъркали адреса, защото виждате, протестите продължават вече 35 дни. Хората са пределно ясни в исканията си и както казват, искаме честни избори, така казваме, искаме и машинното гласуване, искаме гласуване по пощата, искаме и дистанционно електронно гласуване. Така че просто няма да им мине номера, ако това им е нагласата и идеята. Сега тук набързо, като се върнем от дългата ваканция, нали, сегашния парламент, септември месец, така набързичко тук да разбърникаме изборния кодекс, има няма 6 месеца преди редовните избори, ами ако са предсрочни,
нали, да го разбърникаме така в наша изгода и след това да се възползваме от това нещо. Всичко това в момента работи силно срещу управляващите, защото издава страх от едни честни и почтени избори. А машинното гласуване, гласуването по почта са именно средства за постигане на едни честни, прозрачни избори. Избори, които включват цялата българска нация в изборния процес, защото много добре знаем как сънародниците ни в чужбина традиционно не могат да гласуват. В момента въобще не отварям темата за Великобритания, вече бидейки извън Европейския съюз, която ще влезе във всичките тези безумни ограничения, които са вкарани за брой секции. В утрешния ден ще има изваредно заседание на Народното събрание. Вярвате ли, че ще бъде повдигната и тази тема, евентуално не. За предсрочно? Дневният ред е ясен. Ще бъде изслушван и премиера Борисов? Дневният ред е определен, освен ако в последната точка други въпроси не бъде по някакъв начин засегнат въпроса или в отделни изказвания на народни представители. Предстои да видим. Добре, аз ви благодаря. Важна тема отворихме ние тук. Надявам се да сме допринесли за вашата информираност по темата.